Работниците на ВМЗ Сопот от площадка Еганово започват работа от понеделник. Решението е взето след среща на борда на директорите в Министерството на икономиката, съобщиха синдикатите към предприятието. Работата в Еганово беше спряна след взривовете в тъй наречения холандски склад и един от производствените цехове. Прокуратурата все още разследва двата инцидента. Производственият процес в Еганово ще бъде възстановен поетапно до края на следващата седмица. Първоначално работа ще започнат около 250 оръжейници, които вече са преминали успешно задължителните стрес-тестове. Предполагам, че има страх у всеки, включая в мен, но така или иначе ни трябва да заработим, за да може да си разчитаме да има пари в завода, да си получаваме редовно аванса, заплата, защото има много хора с кредити. Разбира се, всеки се радва да си е на работното място. Най-важното е да се работи, ритмично получаване на заплатите, ако може увеличение. От понеделник ще работят 3 цеха на площадката. 2 от тях вече са готови. В момента се довършва преструктурирането на производствената база, която пострада при втория взрив. Знам, че хората ще се справят, ще бъде наваксано. Аз съм убеден, нашите хора ги познавам. На смени ще се работи ли? Убеден съм. Сигурно на 2 смени ще се работи, а там, къде трябва на 3 смени режим. След като започне работата в Еганово, ще могат да се изпълняват и договорите, които предприятието има. Загубите само след взривовете са в размер на близо 3 милиона лева. На този етап синдикатите нямат опасение, че заводът може да бъде приватизиран или ликвидиран. Очакват се обаче нови структурни промени в ръководството на предприятието.